Специализираната полицейска операция срещу битовата престъпност и купуването на гласове в Сливен е в квартал Надежда. Специализираната полицейска операция продължава на територията на цялата областна дирекция. В момента се извършват процесуални действия на адрес по получен оперативен сигнал. Намерени са списъци с имена, с посочени суми срещу всяко име и голяма сума парични средства. Петцифрена е сумата. От началото на денонощието на територията на ОДМВР Сливен са задържани 6 лица. Между лицата има за извършени кражби, обявено за издирване от друга областна дирекция за извършване на множество престъпления, както и водач, който е отказал да изпълни полицейско разпореждане, респективно отказал да бъде изпробван за употреба на алкохол и наркотични вещества. Специализирани полицейски операции срещу изборната търговия започнаха тази сутрин в населени места в общините Варна и Бургас. Органите на реда проверяват адреси на лица, за които има сигнали, че са замесени в купуване на гласове за вота в неделя. Полицейските операции ще продължат през целия ден.